кефир. Хо-хо-хо-хо! Какво ви донесе добрия старец? Чичо Санта Клаус? Мамасита? Донесе ли ви нещо вкусно? Напълни ли ви търбусите? Като бездънни ями ги напълнихте и не приспирате да ги пълните. И за какво? Исус Христос се е бил родил. И какво като се е родил Исус Христос? Като само 33 години по-късно го разпънахте. Точно вие същите. С големите търбуси. Големите търбуси. Поздрави и весела Коледа на всички онези големи търбуси, които днес са събрали около голямата си суфра цялото си огромно семейство. Къде от село Симитли, къде от еди къде си, отдолно на горнище и малко повдигнеще. Искам да поздравя и всички онези уникални хора, без които Коледата нямаше да бъде Коледа. Защото именно тяхната доброта превръща този напълно комерциален Кока-Кола празник в едно малко по-различно усещане за любов и още нещо. Бъдете усмихнати, защото предстои една трудна 2015 година. Година, в която или ще се научим какво е това любов, или ще разпънеме нови Исус Христос, в Пирогов. Разберете ме правилно, братя, българи, мохамедани, християни. Няма религия, която да проповядва войни. Няма религия, която да проповядва омраза. И докато съм на тази фаза, искам да благодаря на всички големи вериги, супермаркети, няма да ги изброявам, защото не са си платили достатъчно, да им благодаря, че дойдоха в тази малка държава и научиха малкият търговец отново да бъде гостоприемен, мил, великодушен и да ям в момента най-хубавата домашна трошия, а не от вашите гности. Весела Коледа на всички търбуси, като моя.